Емка, на плаж ли си? Казва здрасти на Мишка ли? Ето я Мишка. Мишка, ком. Ето я Мишка. Ето я и Ема. Ето я и Ема. Ема е на плаж. В градината. Да. И Мишка е там. И след малко ще дойде и татко Яско да работи тук на този стол. Да. Ето я Ема. Мишка иска да играе. Да. С какво играеш, Ема? С маслото за слънце? Ха-ха. Да.